Добре, младежи, коментираме две задачки. Първата задачка, която изкоментирахме, беше с сборове, с неща, кутии с макнагите, които може да използваме по няколко пъти, колкото имаме нужда пъти. И ви посъветват в нея да използвате най-голям общ делител. Колко от вас вече Иво се е справил с това, което се е справил с задачата да намерим най-голям общ делител и да печатаме много учени текст на потребителя, който да му обяснява, това с сборовете трябва да се делят на такива числа и само тия не могат. Освен Иво, който да се справи. По друг начин ли го е направил? Добре. Моля ви се да се насочите към този алгоритъм, защото той е доста... Когато сме намерили най-големия общ делител и сме свели числата до взаимно прости, нали това е лав, който сте учили по математика. За сега, когато имаме взаимно прости числа, като 7, 8 и 12, например, нали сте съгласни, че 7, 8 и 12 са тройка взаимно прости числа? Най-големия им общ делител е 1. Добре. Можем да си пуснем алгоритъма, да запълним масива, може ли да... Как го бяхме кръстили? Успяхме да образуваме сума от колко си там проект. Добре. Това е кода, който би трябвало да ви заработи. Алек, ти ми каза, че той прави някакви проблеми. Успя ли да си го депърнеш? Чекайте за помощ, ако имате някакви трудности, защото доста се резултатни с тази задача. Готиното на този алгоритъм е, че той няма да върши стъпки, милиарди стъпки. Борисов в среда реши, че този алгоритъм е много бавен, но ние тук може да видим колко стъпки върши той. Той цикли до толкова, доколкото ние искаме да запълним този масив. Ако ние искаме да го запълним до 100 милиона, той ще брои до 100 милиона. Обаче на нас не ни трябва да го запълваме до толкова много. Може би ни трябва да спрем да го запълваме в първия момент, в който сме видяли, че всяка сума може да бъде образувана. Ако примерно един голям брой последователни суми се окаже, че могат да бъдат образувани, то вече всяка от тях, всяка следваща също ще може да бъде образувана. Колко последователни суми ни е достатъчно да бъдат образувани, за да си кажем, то значи всяка следваща ще може да бъде образувана. Александре? Нок. Добре, аз ще да кажа всъщност най-малкото от числата, но ти си прав, че всъщност случили се нока и най-голямо общо кратно казваш. Най-малко общо кратно. Най-малко общо кратно. Добре, аз казвам нещо по-сложно. Дори само 7 последователни числа да се окажат, че всяко от тях може да се образува, аз съм сигурен, че всяка следваща седмица също ще може да се образува. Че следващата седмица ще може и то ще бъде като прибавя 7 към всяко от тези 7. Така вече ще имаме нова седмица, всяко от които може да се образува и следваща. И това за мен е доказателство. Значи, на нас този цикъл не ни трябва да върти до 1000 или до милиард или до колко и да е. Този цикъл ни трябва да върти само докато се окаже, че последните няколко числа всичките могат да бъдат образувани в такъв спор. Окей? Добре. Сега имаме друга задачка, в която си търсиме сборове от някакви числа, които могат да участват само поведнъж. В тази задачка Борисов много се притеснява за това, че може да сгатиме и някои от числата да го използваме по няколко пъти. Моят съвет е да си размените двата цикъла. Тук реално нямаме два цикъла, обаче всъщност имаме два цикъла. Къде е втория цикъл? И ето ги тия три неща, където да бъдат в масив, който ще изцикляме, нали така? Ами какво ще стане, ако размените двата цикъла? Ако външният цикъл ни е всеки от възможните събираеми, а пък
вложения ни цикъл е дали го използваме веднъж или 0 пъти. Какво ще кажете? Това ли ще кажете?